По време на дните на аграрните журналисти, които световно известната компания Lemkin проведе за 10-ти пореден път пред медии от цял свят, включително и AgroBG от България, бяха показани най-новите разработки на германския производител на сеялки, плугове, брани, култиватори, пръскачки. Една от най-впечатляващите машини е 6-метровата версия на сеялките Compact Solitaire, комбинирана с апарат за внасяне на минерални торове с секция за култивиране. Сеещият апарат е с електронно управление, което позволява непрекъснат контрол на сеитбената и торовата норма, независимо една от друга. За подготовка на почвените легла се използва компактна дискова брана Heliodor с дискове с диаметър 400 мм. Максималният им натиск върху почвата е 150 кг. Двойните дискови ножове OptiDisc гарантират прецизно полагане на семената на равномерна дълбочина. Подредбата на работните органи и полагането на торовата субстанция гарантира, че всички растения получават оптимално количество минерален тор, което е предпоставка за идеални условия за бърз растеж. Системата Lemkin Solitronic позволява на оператора да наблюдава и контролира всички функции на машината с помощта на лесен за използване контролен терминал, вграден в кабината. Машините на фирма Lemkin достигат до българските фермери чрез официалния представител на германската компания за България, фирма Agroin, град Стара Загора.